Първата стъпка е да изберем компанията, която ще анализираме. За целта на видеото ще избера компанията XPEL, която е много малка компания с капитализация под 1 милиард и няма много информация за нея в интернет. Тя е американска компания и се занимава с фолия за затъмняване на стъкла, протекция на боя и търговията им плюс инсталирането им. Първото нещо, което виждаме под информацията за компанията е анализите, които вече сме генерирали. Ето един бърз sneak peek на това как изглежда един анализ. Повече подробности малко по-нататък в видеото. Под анализите виждаме темплейтите, които сме създали, като всеки темплейт е колекция от въпроси в свободен текст. Към всеки темплейт могат да се добавят, премахват или едитват въпроси, като целта на даден темплейт е веднъж дефиниран да може да се преизползва за всяка компания, за която пожелаем. Под темплейтите са така наречените контекстни документи. За момента имаме последните годишни и 3-месечен отчет, Earnings Call Transcript и Press Release. Всеки документ може да се види в своя оригинал, извлечен директно от сайта на SEC, като могат да се добавят и исторически документи за години назад. Преди да генерираме анализ по темплейта, който сме избрали, можем да изберем кои от документите да се използват като контекст. За целта на демото ще избера всички последни документи. И така, нека да генерираме анализ с избрания темплейт и избраните документи. В допълнение на избраните документи за контекст, системата има достъп до финансовите показатели на всяка компания за 20 години назад. В момента AI агенти се опитват да отговорят по възможно най-добрият начин на всеки един въпрос в избрания темплейт. Анализът е генериран, нека да видим резултатите. Първите 3 въпроса са по-скоро quantitative относно исторически маржини, Revenue, Cost of Revenue и Revenue Breakdown. При такъв тип въпроси системата съпровожда отговора с графики за по-лесно асимилиране на информацията. Следващите 3 въпроса са qualitative или качествени. Тяхната цел е да извлечем insights, заключения или друга информация от всичкия текст, който е наличен в публичните документи за дадена компания. Освен публични документи, може да се използват и данни от други източници, като новини, анализи, персонални доклади и така нататък. Към всеки един отговор имаме най-релевантни източници, които са били използвани за неговото генериране. Само с клик може да отидем на точното място от документа. Това позволява на финансовият анализатор да верифицира истинността на отговора и да се възползва от допълнителна информация по темата. Благодаря много, че изгледахте демото до край. Очаквам вашата обратна връзка.